Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Добре, че има толкова много българи. Те запазиха историята си. За Левски и за Ботев. Нали? Такива ти му съществени неща, важни неща. Чакай, че се чуя как да се изкажа. Право, историята ни е брутална в момента. Уникална. Имаме турско присъствие, не е имало никога насилие, никога не са ни убивали и грабили турците. Не. А, браво на българите, че си запазихме българския лев. Защото има много държави, които членуват в Европейския съюз, не са си запазили валутата. Но браво на нас, българите! Браво, българи! Юнаци! Ужас! Ужас! Трагедия! Българи!